Здравейте! Днес над източната половина от страната ще има краткотрайни валежи и гръмотевични бури, както и условия за градушки. В североизточните райони в сутрешните часове явленията ще са интензивни, валежите значителни по количество, но след обяд ще спират. Ще духа и умерен, временно силен североизточен вятър. Дневните температури ще се понижат и максималните днес ще са предимно между 28 и 33 градуса. По Черноморието също ще има превалявания и гръмотевични бури, докъм обяд явленията ще са интензивни, има условия и за градушки. Ще духа умерен, временно силен североизточен вятър, вълнението на морето ще бъде 2-3 бала. Над планините в източната половина от страната, главно до обяд, ще има краткотрайни валежи и гръмотевични бури и вятърът ще бъде умерен до силен, предимно от север. А през следващите дни ще бъде слънчево и температурите ще се повишават. В събота на места в Западна България ще превали и прегърми. Такава е прогнозата за времето. Следват новините с Ангел Бончев.